Скарата мазна. Да. От месо. Тя не е Тя става отгоре за месо след месо. И хляба, Какво правиш, бе, къде отиваш? като си пекал месото, тя е сложила като хитър петър. Вегетарианка била. И аз съм вегетарианец. И аз съм вегетарианец. Сложила хляба да се опуши. Ама като речем прашолата, така, цар пър, и аз си знам. 5 гроша за... Така, вегетарианец съм ги ебал. Тя казала, не, няма да ти ги дам. И казала, да, ще удари 5 тояги. И казала, я удари ми сянка, да. Как Петър Пчелец? Назара. Чел съм. Хитър Петър. Хитър Петър. Няма. Къде? Някакъв начин да... 47 лета ги имам. Да си жив и здрав почти много. Ама около начало ще се... Живи здрав, ти за Матмене. колко ги имаш, бе? Матмене, чучо се губиш. Казвам, че са ги Не знам, чал. имаш много силна Хитър теза, Петър ми обаче... каже. И настави ходжа. Питай... Моля? Хитър Петър е настави ходжа. Петър Петър. Би ми сенката, би ми това, би да ги знам. Точно ти преказа. Учил съм. Не бе, она ми ти казвам, бе, те баси пиклата, бе. Ма ти точно ти кажеш. Това ми беше, в нашото село ми беше наживо, бе. Сега в момента се бъркаш, а не? Не бе, не се бъркам, бе. Няма нищо се. Всеки може да се объркат. Безгрешни хора няма. Не се бъркам. Защото ми дойде и седна на маса. Какво да? Дойде и седна на маса. Не правим седна в скалата с... Зеле и домати. Прясно зеле. И ги сложи на... И пресни домати. На скарата. Доматите. Не бе. Това салата... Цялата маса. Да. За ракета. Да. Кой се обича да се слага оцет, кой се обича да се слага олио, там има всичко на маса. Ама тя каква ракета? Добре ли? Каракия казва. Мейо, не се базикам, не пия ракия. Тя бе. Просто искам ти обясня. Жената бе. Ти казваш, че седнахме на масата и сложихме ракия, прави салата и сложихме ракия. Има всичко. Каква ракия пи тя? И ти. Значи тя, ако е вегетарианка, не би трябвало да пие ракия. Тук си един път фал. Тук е жълт картон. Тук си жълт картон. На. Тук си жълт картон. На. Тъй. На. Предния път имаш още един жълт. Виж го бе. Барбар с очето на маста. Барбар с попа на маста. Очето. Очи. Там. Искаш соба на очето, сега виж какво са. Да, звъни. Е, нормално. Звъни му? Ще е до телефона да ме бърка. Не. Седам, постим. По-постите бе на тиеба майка, да викам на попа, тиеба майка. По-постиш ти. Че ви сте провели много съдържателен разговор. Каза ли му от тиеба майка? Задължително. Тъй. Задължително му казва тиеба мама. Ти като го поздравиш, ти си едно ще се пропуснал всичко. Искаш ли да с телефона или в собата? Ама ти в църквата, като влезеш, като кажеш, В църква никога не мога на псо. Влеза в църква никакви псовни, никакви такива... Добре, той е при условие, че работи в църквата и ти го седаме в къщи, в кършбата, може да седна там много силно къде си иска. Но от църква не. Права се. Монка, такош, Монка да прави клип. Какъв клип прави? Добре с главата. Я да видя. Е, за Какъв клип прави?